Здравейте, ютубъри, аз съм ProGamer.bg и сега правя реклама на един сервер, по-точно игра в него, може и да ви покажа. Това е моя остров, сам съм си го направил, сега ще ми звънят. Горе снимам канал, пак видео, зато може пак да заглуша тонклоните. Така, сега пак ще отидем да събирам дърво, само трябва да се направя брадвичка. Охо, аз имам за диаманти на брадвичка. Уху! Да се направим. Или не. Доста дърво съм събрал. Само да намеря това. Ужас. Файле ще направя диаманти на брадвичка. Какво толкова ще стане? Чът. Таком, санд, таком. Аз подържам честойте. Уху. Така, да ма брадвичката я правим. Аз колко ли мани имам? Ще да... добре. Ще ми стигне. Дървото порасна. Тук нашето. Може и тук да стоя, да събирам дърво. Саплинг! Това пак се прави саплинг. Зато и ще оставя в почтата на моята. Така, да влезем в това. Къщата ми да си оставя базата. Какво друго да ви покажа? В миналия клип ви показах как се прави резиденция. Тя е безплатна в този сервер. Сега ще ви напиша IP-то, ще го напиша в коментарите, ако ме питате. Тук един пише YouTube, аз стил за храна. Сигурно той снима с бандикам, защото доста хора снимат този сервер сега. И такова. И пише. И затова. IP-то ще казах ви къде ще ви пиша. До какво ви казвам, не знам. Това е, ако искате може да направя още един остров, ще ви пратя IP-то на сервера. Ако искате може да направя наистина още един остров. И да такова. И да правя други работи. Ако искате, да, аз вече казах. Ще ви помагам с много работи. Ще ходим в мината заедно. Ето го и моя хора. Кажи здрасти на YouTube. Той каза здрасти YouTube потребители, ако не сте го разбрали. Той така малко се гъзи, гледаш. Като гледате, исках да кажа, той е на 100 хилд. Така, Google 05, това е негова скин, той не е с оригинално по Minecraft. Пожелайте ми успех да... Имаш ли камък? Да, имам доста стакови, сега ще дам. Колко искаш? Чакай, сега ще кажа. Дъски нямам, имам дърво. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стака камък. Добре, сега ще дам дъски 64 камък. Така... Чай сега. Така, да се позреда честа. Топа. Тук имам 6 дърво. Чат. Ети 64 дъски, ети 64 камък. За каквото са? Напиши ми на сега. За каквото са? Сейчас съм си изключил тонклоните. Чай, тук си... За кирка, добре. Да, ли трябваше и 2 дъски и такова. И 3 камък. Направо ми взе 64 камък и дори работа. Карай, запази ги. Аз имам доста камък. Не ми трябва много. Пишете, знаете в коментарите, ако искате да ви помагам в този сервер. Ако искате пишете в Minecraft, пишете никнеймовете си. Пожелайте ми успех да спечеля в томболата
никнейм, оригинален, защото аз и може пак да направя томбола. И, например, ще пишете така. Запис, например, едно и пишете скайпа, например, да кажем, аз ще напиша YouTube. Е така, примерно, скайпа. Пишете скайп, например, или хас, е така, такива скайпа го пишете. Ако има вече запис 1, пишете запис 2 или запис 3. И това беше от мен. Абонирайте се за мене. До виждане.